често празниците, от каквото и да е естество, са придружени с обилна трапеза, включваща какви или не изкушения. В такива моменти често преяждаме, обещавайки си, че ще се храним здравословно или ще започнем диета от утре. Това неминуемо шокира самия организъм и се чувстваме некомфортно в тялото си. Ето защо няма как да подминем темата за прекомерното хранене, или по-точно, как да се възстановим след преяждане. Разбира се, най-добре е да се контролираме и да не прекаляваме с храната и напитките, но на всеки се случва да не може да устои и да се отдаде на вкуснотиите, от които изобилства празничната трапеза. Няколко съвета, които ще ви помогнат да преодолеете дискомфорта след преяждане. Приемайте повече течности от обикновено. След прекаляване с храна в организма се наблюдава задържане на течности. Това не е добре поради две причини. Първо, натрупват се килограми, второ, тялото не се отделят токсините и вредните вещества. Следователно, за да се избавим от излишното количество течност, трябва да хидратираме организма си. В продължение на 2-3 дни след преяждане е необходимо да изпиваме два пъти повече течности, отколкото сме приемали преди това. Най-добре е да се пие обикновена вода, но прясно изцедени сокове и негазирана минерална вода също са подходящи. Не консумирайте напитки, съдържащи кофеин, и следете за количеството сол, което употребявате, защото солта задържа течностите. Не приемайте алкохол. Алкохолът обезводнява организма, дава му излишни калории и допълнително натоварва всички органи. Въздържайте се от алкохол поне 2 дни след преяждане. Не гладувайте. Първото нещо, за което се сещаме след обилно хранене, е да се подложим на глад. За съжаление, този подход натоварва организма допълнително, а продължителното лишаване от храна може да доведе до пълни метаболитни разстройства. Най-правилно е да намалите количеството храна до толкова, че да не усещате тежест в стомаха, но да се чувствате сити. Наблегнете на протеинови продукти, те ускоряват обмяната на веществата. Усвоявайки белтъчините, организмът отделя излишната вода. Препоръчват се храни с съдържание на целулоза, фибри, пълнозърнест хляб, хляб от трици. Ако не се чувствате гладни, може да пропуснете закуската. Обядът е добре да бъде засищащ, но за ниско съдържание на въглехидрати. Хранете се бавно, без да разговаряте или да гледате телевизия. Съсредоточете се изцяло върху храната и се насладете на всяка хапка. Не яжте късно вечер, след вечеря тренирайте, разходете си или просто свършете нещо. Физическо натоварване. Ако редовно спортувате, отивайки във фитнес залата след преяждане, фокусирайте усилията си не върху аеробните упражнения, а върху силовите натоварвания, вдигане на тежести например. Това влияе върху запасите от гликоген в мускулите. Така въглехидратите, натрупани чрез обилното хранене, ще бъдат изразходени за попълването на гликоген. Подготовка на организма преди преяждане. Ако знаете, че ви предстои някакво тържество, събиране или друго мероприятие, на което сте сигурни, че няма да устоите на предлаганите изкушения, то е добре да подготвите организма си за обилното количество храна, което ще поеме. Това ще помогне да избегнете натрупване на излишни килограми. Ден преди събитието намалете мазнините и въглехидратите в менюто си, не повече от 300-500 ккал. По този начин в организма ви настъпва енергиен дефицит, който ще набавите чрез предстоящото похапване. Отделяте време за силови упражнения, защото ще намалите запасите от гликоген в мускулите, които ще се възстановят отново чрез храната. Запомнете, че преяждането не само влияе върху теглото, но и натоварва прекалено всички храносмилателни органи, което съвсем не е добре, затова се хранете разумно и за мярка, дори и по празниците.